Здравейте, приятели! Отново сме заедно. Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция ДНС Ремос. Вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 10 август? Веднага след като си задам традиционния въпрос към българската политическа каста, а то е защо продължавате да подкрепяте нацисткия режим в Киев? Естествено, въпросът вече се превръща в риторичен. Проблемът е, че в България няма прокуратура и няма разследващи органи, които да проследят пътя на парите. Когато видим, че вследствие на тази криза някой се обогатява, някой корупционер, комисионер, човек, който дава от името на държавата, осъществява най-различни сделки, купуваме газ за цени доста отгоре, държи да има криза, за да може да се правят големи обороти на големи пари. Значи този човек при всички положения има финансов интерес. Ако не той лично, то негови познати. Но в закона за корупцията и това е фиксирано. Следете парите. Сега ще видите по какъв начин ще се прави и кампанията. Вижте кой и как ще плаща политическата си кампания за тези избори. Крадците са тези, които също ще се борят за вашите гласове, уважаеми български сънародници. И така, какво се случи на 10 август по фронтовете на Украина? През деня руските въздушно-космически сили в Красногоровка са унищожили склад с боеприпаси на 54-та механизирана бригада на въоръжените сили на Украина. Загубите на противника възлизат до 30 човека, над 6000 артилерийски снаряда и мини от различен калибър и 7 автомобила. Освен това, до 100 националисти и повече от 20 единици военна техника са били ликвидирани в резултат на въздушни удари по точки на дислокация на части от 93-та механизирана бригада на въоръжените сили на Украина в района на Андреевка. 56-та мотопехотна бригада на въоръжени сили на Украина е загубила боеспособността си в близо до населеното място Пески. Унищожени са до 70% от личния и състав. Повечето от бригадите, мобилизирани за компенсиране на загубите, отказаха да настъпят към линията на съприкосновение и дезертираха. Армейската авиация, ракетните сили и артилерия удариха 5 командни пункта, включително 46-та аеромобилна бригада в района на Андреевка, полка на Националната гвардия на Хортица в Кошугум, Националния батальон Айдар в Новоселовка и 56-та мотопехотна бригада в Николаев. Унищожени са 7 склада с боеприпаси и ракетно-артилерийско оръжие в районите на Николаевка, Федоровка, Виемка и Кошугум. Близо до Ново Павловка беше унищожена бойна машина на зенитния ракетен комплекс «Гепард», доставена от Киев от Германия. Край Краматорск беше унищожена пускова установка на украинската система за противовъздушна отбрана С-300. Във въздушни боеве на територията на Николаевска област бяха свалени 3 самолета на украинските военно-въздушни сили. Какво се случва в Донецката народна република? От началото на деня украинските войски са изстреляли над 270 снаряда по цялата територия на републиката. Обстрелвани са районите на 9 населени места. В резултат на атаките са убити 2 цивилни, а 10 са ранени. Пострадали са 36 жилищни сгради и 8 обекта на гражданската инфраструктура. Въоръжени сили на Украина са били изтласкани от село Гладосово. В околностите на Горловка започнали са боеве за Зайцево, което е подложено на хаотичен обстрел от украинските войни, опитващи се да отклонят артилерията на съюзническите сили от себе си. Интересно, Русия поиска заседание на Съвета за сигурност на ООН за ситуацията с обстрела на Запорожката АЕЦ на 11 август. Москва би искала да види генералния директор на Международната агенция за атомна енергетика Рафаел Гроси като докладчик утре. Украинският външен министър Дмитрий Кулеба призова Европейски съюз и страните от G7 да спрат издаването на визи за руски граждани. Според него руснаците трябва да бъдат лишени от правото да пресичат международни граници, докато не се научат да ги уважават. Reuters съобщава, че Украина е получила отсрочка за 20 милиарда долара външен дълг. Чуждите кредитори замразиха плащанията по международни облигации за 2 години, за да предотвратят неизпълнение на задължението от страна на Украина. Това е информацията, с която разполагаме за изминалия 10 август 2022 година. Пожелавам на българския народ мирно небе и мирна земя. Пожелавам на българските крадливи политици затвор, възмездие и запор.